от столицата е изключително ниското ниво на полицейски резултати, в частност на оперативно-издирвателна дейност. Към 16 април, т.е. към днес, към 7 часа сутринта, към края на 16 април, вече сме 17, значи към днес сутринта, областна дирекция на МВР Варна е с 18,96% разкриваемост, което е безапелационно ниско за страната и заема категорично 28 място от 28 дирекции, което, меко да се изразя, колеги, е обезпокоително. За справка, казваме, има топ 4 дирекции, които регистрират повече от 8000 заявителски материала годишно. СДВР, Пловдив, Бургас и Варна, където оперативната обстановка е относително натоварена. От началото на годината, доколкото на мен ми е известно, във Варна няма сезон. И в липса на сезон, разкриваемостта на Пловдив е 25%. С 6% повече. Разкриваемостта на СДВР. Един момент да видя къде е в класацията СДВР. Е 26,3%. С 7% повече. Разкриваемостта на Бургас е 35%. С близо 16% повече от Варна. До тук спираме с обсъждането на миналото. Слагаме черта и казваме, дошло е време за затягане на коланите, влака да се забърза и да направим нещо всички ние заедно, всички като колектив, защото обществеността на Варна, съм убеден, че не заслужава това ниво на услугата охрана на обществен ред и противодействие на престъпност. Услугата, която им предоставям като министерство и в частност областна дирекция, определено е далеч под нивото, където от нивото на услугата, която се предоставя в други райони на страната. Не е задължително да продължиме в същия състав. Ще бъдем безкомпромисни към всяка лежерност и недобросъвестност, може да бъдете сигурни в това. Но винаги ще оцениме коректността и лоялността. И в това може да сте сигурни.